Здравейте, Дримари! Време е да надлигнем какво има в кутията на Глобал за месец май. Тази месец кутията много ми хареса и нямам търпение да ви покажа какво има вътре. Аз вече видях и дори пробвах едно от нещата, но останалите не съм, така че ще видим заедно. Ето така изглежда кутията отвътре. Както обикновено е доста пълна, наистина направо не знам как ги затварят. Аз така и не успях с нощи да затворя след като я отворих. Така, започваме първо с нещата, които са най-отгоре. Първото нещо, което извадих от кутията, е този двуфазен дегримьор на Натуралеза. За мен тази марка е непозната, но виждам, че продуктът е 100% натурален и е двуфазен лосион за почистване на грим. Нежен към кожа на очите, но безкомпромисен към грима. Така, дълната фаза на лосиона е от меки масла, които лесно разтварят грима, а по-светлата част действа като нежен лосион. Продуктът е в реален размер от 140 мл и се предлага на цена от 9,80. Продължаваме с следващото козметично нещо, а именно този шампуан на Wooden Spoon. Тази марка е преди участвала в Good Box, така че ми е интересно да пробвам този шампуан. Чувала съм страхотни неща с техните продукти. Това е шампуана Freshness and Balance. Така, за него мога да ви кажа, че... Той регулира себума на скалпа, балансира омазняването и предотвратява пърхота. Както знаете, аз имам сиборея и обичам да пробвам различни шампуани, като внимавам при кои получавам реакции, при кои не. Надявам се, че този, тъй като е с по-чист състав, няма да окаже силно влияние върху моята сиборея и ще мога да го използвам спокойно. Харесвам, че е предназначен за коса от нормална към мазна, тъй като моята е точно такава. Въпреки че покрайщата е суха, в корените е по-скоро мазна. И се надявам да ми помогне с сибореята или поне да не я възпали допълнително. Продукта съдържа някои основни неща, кайсия, маслина, мента, лавандула, евкалипт и черно дърво и съчетава техните полезни свойства. Предполагам, че знаете колко са полезни всички тези съставки и за това се надявам да се отрази добре на скалпа ми. Продукта е в реален размер от 200 мл и може да го закупите за цена от 12,50. Следващия продукт, който за съжаление е само тестер, е този серум на лавера. Съдържа комплекс против замърсяване и съдържа натурални антиоксиданти и биоводорасли, има 3 нива на действие. Защитава кожата от вредните околни влияния, бори се с свободните радикали и предпазва кожата от старене. Тази стъпка е чудесна за нанасяне преди дневния и вечерния ви крем и мисля, че е доста интересен продукт, не съм го ползвала до сега и се надявам да ми хареса. Продуктът, както казах, е тестер, а в реален размер от 30 мл, този серум струва 31,90. Следващия продукт е масло. Как знаете, аз много обичам масла, използвам ги в маски за коса, за лице и изобщо се опитвам да ги вкарам на доста места. Имам голяма колекция от масла покрай Good Box, за което много се радвам, тъй като всяко едно масло според мен е много полезно. Този месец получихме тиквено масло и за него мога да ви кажа, че то се смята за зеленото злато сред маслата, защото има наситен витаминен и минерален състав. Богато е на омега-6 киселини, подобрява синтеза на клетките, има естествен слънцезащитен фактор между 8 и 15, който е нисък, но е по-добре от никакъв и повишава устойчивостта на кожата тъка срещу инфекции, премахва люшнето и поддържа здравия вид на кожата. Това звучи чудесно, можете да го използвате и като го нанасите директно върху кожата или както аз ви казах, да го използвате в различни домашни маски. Това масло е в реален размер от 50 мл и струва 5,60. Следващия продукт е биогела на Русковен за здрави крака, по-скоро за вените. Този продукт и преди е присъствал в кутията Good Box, отново в този размер. Мисля, че беше пак някога лятото миналата година. Според мен е много подходящ за летните месеци, защото тогава от топлината краката се подуват, отичат и така нататък. Според мен е доста полезен продукт, мисля, че ми хареса последния път, когато го използвах, но не съм си го купувала в реален размер. Този тестер е... колко милилитра? Този тестер е 10 мл, а в реален размер от 100 мл можете да го закупите за 18 лева. С това приключваме с козметичните продукти и продължаваме към храната и пиенето. Ще започна първо с напитката, която аз вече изпих. Това е ето този мурсалски чай, който се казва Тувуню или Тувуно, не знам как точно се чете. Тази кутийка е в реален размер, струва леви 30, на мен беше доста приятно, имаше вкус на билков чай. Аз до сега не съм пил мурсалски чай, честно да си призная. За първи път пробвах, но имаше вкус просто на билки, беше доста приятно и може да го пиете през лятото като освежителна напитка. А също така и не забравяйте, че мурсалският чай се смята за един от най-полезните. И определено нещо, което бих опитала отново и се радвам, че беше в кутията този месец. Следващото нещо е оризова вафла Rocky Rice с шоколад и ягодов аромат. На мен тези вафлички доста са ми познати. Аз обичам да си ги купувам, но не този вариант, а този с портокала, тъй като само той е подходящ за вегани. В този има обезмаслено мляко или мляко, на практика си спомням точно, но ако не консумирате млечни продукти като мен, това не е вариант за вас. Изберете си този с портокалите.
Като цяло тези ваблички много ми харесват. За мен са чудесна закуска или следобедна закуска. Винаги съм ги харесвала, ще продължавам да си ги купувам и също така съм достъпна цена. Мисля, че 5 или 6 бройки бях около 2,50 или 3 лева. Тук в описанието пише, че се предлагат един брой за 60 стотинки, но аз лично не съм ги виждала да се продават на бройка. Виждала съм ги само в кутия от по 5 и за мен така дори по-удобно. Знам, че имам нещо за закуска следващите 2 дни и ви ги препоръчвам да ги пробвате, ако не сте ги пробвали до сега. Следващото нещо в кутията също е предназначено за закуска или поне аз тогава го консумирам. Това са мюсли с екзотични плодове на рифо. Конкретно тези не съм пробвала, но обичам мюсли с различни плодове, защото така обогатява вкуса и става малко по-интересно. Аз обичам да си правя мюслите на каши, вероятно и с тези така ще направя, но мога да си използвам и различни други рецепти за сладкиши, за шейкове и изобщо за доста неща. Според мен е един доста полезен продукт и ще се радвам да го пробвам. Това пакетче от 60 грама струва 90 стотинки. Последният продукт в кутията е захапване. Това е барче с кокос и семена на марката Мусала. За мен това е напълно непозната марка, поне сега не съм хапала нищо от тяхната марка. Или мисля, че предния път имаше някаква вафла. Не си спомням. Някакси позната ми е марката, но аз лично не съм си купувала, освен ако не е било в кутията Goodbox. Както и да е, този продукт не съм го пробвала и нямам търпение да го пробвам, тъй като от всичките сурови барове, които се предлагат като Лея, Рубар и така нататък, този мисля, че е на най-достъпна цена. Тук пише, че струва 1,20 лева, което го прави наистина най-евтиния на пазара в момента. За съжаление, от 3 грама за това барче, но е малко по-малко от стандартните барове, които се предлагат. Може би става малко по-евтино. То съдържа форми, сини сливи, слънчоглед, тифено семе, конопено семе и кокос. Според мен е много добра комбинация, ще го пробвам и по-нататък ще ви споделя дали ми е харесало. Това, което мога да ви кажа за него е, че е произведено в България. И според производителите ще ви даде сила да бягате 2 км в равнината. Води се енергийно барче, ще го пробвам, ще изпределя дали ми е харесало, но подозирам, че ще ми допадат, тъй като аз съм фенката точно за този продукт. Това беше всичко от кутията Goodbox за май. На мен кутията много ми хареса. Според мен се служава дори само заради тези два продукта, двуфазния демакиянт и шампуан, тъй като дори само с тяхната цена сте си избили парите за цялата кутия, а всъщност има и други полезни неща, като маслото, чая, барчето и също хубави неща, които можете да хапнете, да пинете. Мисля, че в тази кутия няма нещо, което няма да използвам. Но оризовата шоколадова бисквита няма да изявам, ще дам на Боби, защото тя е с млечен продукт в себе си, но ако не беше, ще и нея да изявам. И да, определено съм много доволна от този път от кутията. Ще се радвам да ми спадете дали вие си я поръчвате и ако да, дали вие сте станали очаровани от нея, както и аз. И това е всичко за днес. Надявам се видеото да ви е било полезно и да ви е харесало. Оставете ми коментар отдолу какво точно искате да видите следващия път. Ще се радвам да ми споделите. И да, това е всичко за днес. Чао и хубав ден!